Първата от общо 12 заповеди за разрушаването на незаконните постройки на територията на Баба Алино е вече факт. Кметът на Варна обаче заяви, в близките дни ще бъдат издадени още предписания. Става дума за еднофамилни къщи, във всяка от които има по 4 апартамента, собственост на фирмата Форест Клуб на Олег Невзоров. Това са постройките, които са изградени на базата на тези 4 търпимости, които ние смятаме, че са фалшифицирани, защото отговарят на обекти, които са на съвсем друго място. И смятам, че тези заповеди ще издържат в съда отнели време, за да може те да бъдат акцизирани, да няма пропуски в тях, за да могат да издържат на едно съдебно дело. А извън рамките на незаконното градче са установени още 41 постройки с съмнение за неправомерно издадени документи. Регионалният министър Иван Шишков заяви, че инспекциите на терен ще продължат. До момента са проверени 300 обекта в района. Безспорно през 2019 година сградите не са били построени, т.е. липсват фотоснимките. Имаме съмнение изобщо над 100, които са липсвали при одобряване на кадастралната карта на Варна. По време на проверките са били констатирани и обекти, незаконно свързани с електричество и водоснабдителна мрежа. Заповедите за премахване на незаконното строителство могат да бъдат обжалвани в съда в срок от 14 дни от страна на собственика.